Добър вечер, драги зрители. Добър вечер на всички български патриоти, които са избрали програмата на най-българската телевизия СКАТ. И надявам се, нашето предаване Нови хоризонти, насочено към основно селските райони в България. А знаете, селските райони в България са всички общини от общо 261, мисля, че са общините. От тях около 30-32 не са селски. Всичко останало е селски райони. Така че нашето предаване покрива практически 4-5 от територията и от населението на България. Искам да се постараем заедно с моя гост тази вечер да дадем малко така една перспектива за един район от България, който продължава да бъде район недостъпен за инвестиции, за правене на бизнес. И като депутати от НФСБ, от групата на Обединените патриоти в българския парламент, заедно с моя гост, след малко ще го представя, искам да ви уверя, че наше неизменно задължение е точно това. Да се грижим за малкия, за неоправдания бизнес в селските райони, да се грижим за онези райони, като Северо-Западна България, които са пренебрегвани с десетилетия и, за съжаление, и през нашия управленски мандат се изгорят много обещания от премиера, от други така дейци на управляваща по-голямата партия. За съжаление, твърде малко за сега виждаме реализация. Може би да има и други изненадващи така инвестиции, които аз не знае. Може би моя гост ще сподели за тях. Нека сега да го представим. Той е депутата от НФСБ, заместник-председател на Комисията по транспорт и съобщения, член на Комисията по земеделие, храни и гори, господин Росен Живков. Добър вечер, господин Живков. Добър вечер, господин Петров. Надявам се, че ще започнем така веднага с представянето на материалите, които съм подготвил. Драги зрители, винаги знаете в това предаване, преди да стигнем до това какво... Хайде сега, говорихме много за политики, за това какво правим ние в управлението, как се справяме с нашата задача, програмата, която направихме заедно с коалиционния партньор ГЕРБ, дали се изпълнява, как върви. Накрая, на предаването се надявам, че ще останете и с практически така знания и придобиване още опит в трудната задача да се прави бизнес в и то аграрен бизнес в нашите селски райони. Започвам с това, че в събота чух в едно предаване по Радио Хоризонт на обяд един депутат, бивш депутат в парламента, опитен журналист, който между другото реши сам да опита късмета си в политиката и загуби, доколкото ми е известно, срещу Митю Пищова борбата за това кой ще е по-популярен. Същия този журналист и между другото и бивш посланник, заедно с водещия, започнаха да манипулират, да говорят и да цитират разни източници, с които искаха да представят България загива, а Сърбия, представете си, Сърбия процъфтявала. Аз съм имал и друг път спорове с мои приятели, с мои така опоненти за това, че България отдавна изпревари Сърбия. Всички данни, които аз преглеждам редовно и ги представям пред вас, те са от авторитетни източници, Евростат, от Световната организация по храните, от парламента на Европейския съюз, от Съвета на Европейския съюз,
Европейската комисия. Всички данни сочат едно и също. България във всички показатели в момента е средно с 20 до 25% по-напред от Сърбия. Така че да опровергаем някои журналисти, които като са били тук и там и имат някои стари представи, че те вече не отговарят на истината. България върви напред. В тази връзка исках да поканя, да поискам от апаратната да покажа таблица 1, където съм изнесъл данни за изменението на брутния вътрешен продукт от момента, в който България беше обявена, че ще бъде приета в Европейския съюз 2005 година до 2017 година. Както виждате, за този период брутният вътрешен продукт на България, който е бил 37% спрямо средното за Европейския съюз, сега е 49%, което не е много, но е едно нарастване от 12 пункта. За същото време Румъния, вижте къде отива Румъния, и друг път съм го казвал това, Румъния се развива с много по-бързи темпове от България и тя е с 10% пункта пред нас за същия този период. Полша се е изравнила с Гърция по брутен вътрешен продукт, тире, това е и веднага дава отражение върху благосъстоянието на нацията. Вижте къде е Сърбия в това класиране. Тя е доста далече, доста назад и въпреки големите обещания, които се дават, между другото там, благодаря за таблицата, в Сърбия основно се дават обещания, има малко инвестиции. Мога да ви уверя, че това е така, защото бях в на доста така сериозно ниво на посещение в парламента и чух от източника информация за това как китайци обещали 3 милиарда, пък как руснаците им дали 2 милиарда, но под форма на кредити. Подарили им, ще ли да им подаряват самолети, те самолети не са оборудвани, те трябва да бъдат оборудвани и съответно сърбите ще си платят пак. Този тръбопровод, който се прави сега в Сърбия, нали, там ще ли да вложат руснаците 1 милиард и 400 милиона, то е също кредит, а България през тези всичките години и през този програмен период получава средно годишно около 2 милиарда и 200 милиона евро от Европейския съюз. Това са реалностите да се член на Европейския съюз. Има си жилото, има си и меда, членството в Европейския съюз. Но за да се дойдем на думата и да от общото да отидем към конкретното в Северозападна България, аз искам да попитам моя гост какво е неговото мнение, коя може да бъде движещата сила в край на краищата за развитие на Северозападна България в човешко измерение, така да се каже. Коя е тази сила, която може да направи района, говорим сега в общо за Северозападна България. Между другото, господин Росен Живков е и координатор за този район и той познава там всяко село, познава всеки път. Как мислите, господин Живков, аз трябва да се говорим на ти, но по навик, нали, ви говоря на вие, може би така и ще трябва да продължа, но ние сме се на ти поначало. Как стоят нещата с образованието в Северозападна България? Дали хората имат достатъчно достъп? Дали хората на науката са част от процеса, който би трябвало да увеличи, така да се каже, благосъстоянието и да даде нови възможности, нови хоризонти пред хората, за да правят бизнес и да живеят по-добре? Или има и други причини? Причините са няколко, но това, дето го акцентирате и вие, наистина е факт. Защото не може без добро образование, без придобита квалификация да се смята, че би могло да се постигне по-голям ръст на възнагражденията и създаването на един по-качествен продукт, който трябва да произведе бизнеса, независимо дали е в бизнес или селско стопанство, все пак са такива сфери, които произвеждат продукти.
Така че има го това нещо, образованието е водещ отрасъл. Има ли в Видин, примерно, някакъв филиал или нещо, учебно заведение, защото... Една дълго лелеяна мечта на Видин. Аз като дългогодишен общински съветник, знаете, че имах 10 години като общински съветник, 2 мандата и половина. Така че и на много мои колеги, които се занимават с политическа и обществена дейност, това стана факт преди 2 години. Имаме вече филиал на Русенския технически университет Ангел Кънчев. Много хубаво, че технически, много хубаво. Което способства не само квалификацията и изграждането на кадрови потенциал, високо квалифициран като студенти, които ще получат висшето си образование. Не е ли губене на време? Сега много хора от, така, от по-малките градчета, от по-малките села, не гледате, дали няма да си кажете, бе, то е едно губене на време, никакво образование не получава там. Хорят само ушки им се правят на студенти и така. Няма ли нещо вярно? Или не. Това са само едни такива приказки, които си и говорят хората? Най-вече са приказки. Струва ли се да се учи днеска в България? Разбира се, че се струва. И още повече в този пренебрегнат сектор, селското стопанство, както и за промишлеността, за развитието на малкия и на средния бизнес е жизнено необходимо да има подготвени специалисти. Защото не само висшето образование, но и средното техническо образование. Виждаме, че във всички сфери на промишлеността и на селското стопанство са нужни високо подготвени средни и високо квалифицирани висши специалисти като инженерни кадри, защото нито едно предприятие не може да съществува без добър заварчик, без добър водопроводчик, без добър стругаров резист, без съответните технически лица, естествено технически лица, средни специалисти, добър мотокарист, който квалифициран, защото все пак има модерна техника. Да не говорим пък едно разрастване и разширяване обема на земеделската на производство с нови модерни високотехнологични трактори, комбайни и друга земеделска техника. Как може един човек с основно образование или пък с без ниско квалификация, без образование да каже за тази модерна техника, която е по-качествена и от нашите скъпи автомобили, от най-скъпите. Защото вътре има всичко компютризирано, има връзка с сателит, модерните комбайни и трактори, които със създаването на данни биха могли с минимално участие на оператора или на тракториста да извършва своята дейност бързо, качествено и точно с малко и консумативи и с безпиленето на семена. Така че това са много необходими неща и квалификацията показва, че за да се води едно интензивно селско стопанство, трябва да има високо квалифицирани кадри, които да го поддържат. Драги зрители, не случайно заглавието на нашето предание е малко провокативно, че, видите ли, хора от управляващото мнозинство говорят, че е недостъпна територия за бизнес, част от България. Сега, искам да помислите и вие, дали е достъпна една територия за бизнес, където няма квалифицирани хора. Кой инвеститор би направил един завод, една фабрика в район, където хората четат трудно или пък пишат с грешки. Или пък с предимно застаряващо население. Значи, тя е недостъпна за бизнес и по тази причина, че инвеститорите ни откриват достатъчно квалифицирани кадри. Сега нека да покажем таблица 2, драги зрители, за да видите къде се намира България в Европа по отношение в рамките на Европейския съюз, къде се намира България като младежи, които са в своята така сила, да се каже, които са завършили висше образование. Вижте, в Литва близо 60% от хората са с завършено образование. В Ирландия повече от половината хора на тази възраст са с висше образование. Естония, Полша. Една Гърция, да вземете, тя е с 8% пункта пред България по хора, които имат висше образование. Румъния малко назад. Средно
ние сме и под средното за Европейския съюз. И това е така, защото има държави, примерно калпазанки, такива като Италия, която даже показателите, аз ги гледах, те са даже малко по-ниски от Румъния, където не искат да учат италианците. И затова Италия е по-силна на лозунгите, по-силна така на парата и по-малко. Там жизненият стандарт, всички знаем, че е по-нисък, отколкото в останалите големи страни, като Германия, Испания, Англия, Франция. Там е 20-30% по-нисък жизненият стандарт и заплатите са по-ниски. Така че обвързвам, благодаря за таблицата, обвързвам това, че в България има 32% от хората на 30-34 години с висше образование, с факта, че в Северозападна България, аз не знам там дали има и 15-16% хора с висше образование. И дали би това да е причината. И ако искаме да повдигнем нивото на този регион и той да стане достъпен за бизнес, то трябва да имаме сериозни така напъни за това хората да бъдат стимулирани, да се образоват, да получават по-висока квалификация, защото това е пътя районът им да стане и достъпен за бизнес. Един друг въпрос искам да засегна сега, драги зрители, той е свързан също с нивото на просперитета на даден район, неговата достъпност за бизнеса. Това е въпроса с ромското население. Той стана много модерен, откакто много хора откриха сега, чуваме БСП, тук сподели господин Живков също, че чувам, че Корнелия Нинова и тя станала и тя кандидатка за НФСБ да бъде приемана. Да, ще правим патриоти, не. Нека да покажат таблица 3. Какво е вашето мнение така? Има ли наистина сериозен проблем с това, че в този район има много голямо ромско население, господин Живков? Има, но аз искам да покажете се върна таблица 3. Върху проблема, който зачекнахте с нашата колежка от БСП, Корнелия Нинова, която за пореден път показва техната идейна безпомощност и плегиатство, защото тези теми, които ние сме дебатирали като Обединени патриоти и като НФСБ, за това, че не трябва помощите да се дават на калпак, а трябва да има социална ангажираност, трябва децата да ходят на училище, за да получават техните родители детските възнаграждения, които са за деца, и другите видове помощи да бъдат свързани с извършване на определена трудова дейност. Ама това, аз доколкото чувам и аз по телевизия и по радио, това е идея на госпожа Нинова. Тя е... Да, така го изкарват, защото вероятно им предстои един тежен конгрес. Ние знаем, че имат много сериозни проблеми в техната партия. Столетницата. Между другото, драги зрители, БСП трябва да ви кажа, е в този спор, че е партия на мултимилионерите, на капиталистите и на експлоатираните пролетариат. Тя ги обединява заедно и се борят за справедливост заедно. Да. Според мен това е един жалък опит за дистанциране от проблемите, които са били съпричастни през огромна част от този преход с БСП, защото в техните редици беха всичките ромски организации. Аха. Преди изборите и 17-та година те се дистанцираха от тях и ги изключиха от техната коалиция, докато те беха на хранилка непрекъснато през целия преход от 2017 година. Така те по този елегантен начин, чисто в кавички патриотично да звучат, искат да се полагат тия неща, които ние сме ги дебатирали през доста години. И сега заемствайки идеи от нас, от Обединени патриоти и от НФСБ, сега се правят на псевдопатриоти, хората, които с тех са провеждали своята политика и по време на избори, и преди избори, и винаги са били на хранилката на БСП, всички ромски организации, те сега се опитват да се дистанцират и сега да се проявяват една фалшива загриженост. Как е там въпроса? Как стои с... Аз чух, че тези дни тук заместник главен прокурор обяви
че господин Бойко Борисов лично му е наредил да почне да проверява тези телкове. Има ли в района на Северозападна България такива цели села? Аз виждам тук пак някаква... Така... Борисов даде сигнал за това да тръгнат да, за телковете. И го виждам така като една Божия промисъл. Прогледни. Нали? Той е прогледнал и е създал един проблем, който ние говориме поне от 3 години и който от 6 месеца вече е факт и се работи. И когато трябва да се оберат плодовете... Какво е ти предвид, че се работи от 6 месеца? От 6 месеца под действието на нашия сега в момента колега и бивш вице-премьер Валери Симеонов, започнаха едни промени в сферата на здравеопазването и на социалните дейности, които се реализират вече и дават своите плодове. И сега, когато се появяват изведнъж... Искате да кажете, че това, което установяват, Гешев... установяват е нещото, което вече е станало факт. В хода на това, че реформата, която започна Валери Симеонов като да, заработи на пълни обороти. А и сега вече има резултат. И сега забелязаха изведнъж, че това, което го говорихме и се подиграваха колегите и от БСП, и от ДПС, понеже са доста вещи в социалната сфера. А това спира ли все пак, явява ли се като бариера пред новите хоризонти на хората, които искат да започнат бизнес, искат примерно да имат градини, искат да имат някаква селскостопанска продукция. Това сериозен проблем ли е в Северозападна България да е пречка за това? Сериозен и проблем е, смятате защото... ли, че обуздаването на тази ромска напаст, така да се каже, на част от ромите, защото има много хора, които работят, но на част от ромите, аз неправилно се изразих като ромска напаст, се, че част от ромите, напаст на част от ромското точно население. Така, които не желаят да се социализират, да, не желаят да работят, но аз имам мои познати и били са, знаете, че аз и вие сме от реалния бизнес. Имал съм работници, които са роми и са се справили отлично с поставените задачи. Дори са ми били ръководители на определени дейности на моята фирма. Аз искам да така, че, кажа на нашите зрители, че има господин... много сериозни отговорни хора и между тях, които се изпълняват функциите и са прекрасни работници. Искам да кажа, че освен миналото на предприемач и на човек, който е работил в частния бизнес, Росен Живков изигра доста голяма роля в запазването на, и тая е все пак депутатска негова заслуга, да се запази ретранслатора. Да, на средни вълни. За какво? Защото той е много имаше, важно. Имаше да искане информация с писмо до СЕМ и до Комисията за регулиране на съобщенията от Българско национално радио да бъде закрит предавателя на средни вълни, който се намира в района на Видинска област, който излъчва предавания на български език, среден обхват, в един огромен периметр, който засяга Западни Балкани, огромна част от Румъния, от Сърбия и надолу, като се почне в Румъния и стига до Южна България, даже части от Турция, защото е много мощен. Вече окончателно ли е това решение? Запазва ли се? Окончателно, запазва се и няма да бъде закрит. Защото поради финансови затруднения или пък намален бюджет се оправдаваха, иска да го закрият. Но това е свързано с националната сигурност и с това, че българите в чужбина да се чувстват като част от нашето общество, като част това от наша... Това е част от инфраструктурата на Северозападна България, която тук махаме ретранслатора, там махаме някакъв друг пункт за информиране на хората и после чудим защо Северозападна България е недостъпна територия за бизнеса ми. Откъде да разбират хората в Сърбия, примерно, или в Румъния, които знаят български, защото... че могат да инвестират в Северозападна България. Аз лично България. Като как да разбират, ако... бизнесмен, като моя практика е било всяка година да отделям от финансите на... от бюджета, пардон, на фирмата, да заделям една доста сериозна част за рекламна дейност и са ми се обаждали благодарение на този ретранслатор от Кнежа, от Плевен. Това са на разстояние до 200 км или целият регион го обхваща, когато съм пуснал рекламни съобщения за развиването на бизнеса, за работни реклама. Естествено, че играе. Още повече това е свързано с оповестяване на населението за бедствия, за аварии, за проблеми с електрическата мрежа, за спирането на вода. Така че това е нещо необходимо и много се радвам. Нека да повторим че това е заслуга
лично на народния представител, някой ще кажат, стига се хвалили НФСБ. Ами се хвалим. Се хвалим, защото работим, защото его. Ако не беше господин Живков, сега нямаше да има... Защото много мои колеги, да има... вероятно от региона, не са и знаели за този проблем. Нали? Аз не съм го афиширал, докато не стана факт, защото моята малка намеса вероятно повлия. Защото имах разговор с министъра на транспорта и съобщенията, който коректно отрази, че това е независима комисия за регулиране на съобщенията. Но въпреки това срещах се и с СЕМ. А като говорим за инфраструктура, какво стана с интермодалния пункт, който трябваше да се изгради още от миналия програмен период беше? Прехвърлиха го в този програмен период. Изобщо... нещата ме отиват за следващия програмен период. Най-вероятно, но не съм сигурен дали ще бъде заложен и там, защото тази лоша тенденция, аз не искам тук да го кажа като лош отчет за дейността през двете години, които сме и аз и вие в 44-то Народно събрание, но това е факт, защото един екип голям от хора направи и невъзможното, за да докараме един голям инвеститор. Какво представлява интермодалния? Интермодалния терминал, драги зрители, е част от инфраструктурата за правене на бизнес. Това са няколко вида интермодални услуги, които са свързани с транспорт. В частния случай, който беше подписан проекто договор с Вили Бец клона в Видин и ЛКВ Валтер Австрия. Това е най-големият транспортен превозвач в Европа. За изграждането на такъв терминал на територията на град Видин. Терминал, който се намираше непосредствено до река Дунав, собственост на Сомат Видин, на Вили Бец. Те направиха предварителен договор с уговорката. Тогава на тази среща 2017 година, т.е. 2016 есента, да, октомври месец края беше, подписаха споразумение, присъстваха заместник министъра на регионалното развитие, заместник министъра на транспорта, агенцията по инвестиции, Българската агенция за инвестиции и много други такиви чисто административни лица, които възторжено обещаха, че ще съдействат държавата да изпълни своята функция, защото това, което направи частния бизнес в лицето на две фирми, едната немска, другата австрийска, Вили Бец и ЛКВ Валтер, трябваше да бъде подкрепено на територията на област Видин, да бъде способствано направен един бърз инженеринг на ЖП линията, която свързва терминала. Колко километра е то? Около 7 км. Тя е голяма работа. Да се направи бърз инженеринг и ремонт и електрифициране, което нямаше да струва повече от 10 милиона. Да, но сега в... При отчета, който направиха наскоро представители, заместник министър и ръководител на оперативна програма транспорт и съобщения, не обявиха, че те не виждат в близките 3-4 години нещо да стане там. Даже разбрах, че не са включени в следващия програмен период да правят интермодален. Изглежда излишен ли, там няма Дунава, е неподходящ или пък няма товари, които минават. Да не би значи, да не е натоварен този мост. И там... Значи моста не е достатъчно натоварен, вероятно 3 до 4 пъти повече от проектирането, вероятно не е достатъчно. Вероятно трябва да стане 10 пъти по-натоварен, защото той е проектиран от 600 до 800, а тази година достигна до 2600. През цялата средства. Година, за миналата отчетна година, 2018, има над 1 милион транспортни средства, преминали в двете... 2400, той означава по 100 превозни средства на час. На час. Ами, много сериозно и това нещо минава товарите и сигурно в Румъния. Три пъти и половина над проектирането. Ами да вземат да направят в Румъния един интермодален център. Ама то има такъв. Има ли? На тази в същата фирма. И това трябваше последваща връзка да бъде по-на юг. Ние да го направим във Видин. След това в Тимишоара има, минава в Австрия. И те имат тази фирма, изградена линия последните 10 години до Англия. Ще поемете ли това? Говорим, драги зрители, сега ще кажете Петров. Искаме да не говорите за земеделие, ще говорим след малко за земеделие. Вие сега не занимавате с интермодален център. Какво е ти? Интермодалният център, драги зрители, означава, че когато каже Кауфланд, искам 500 тона дунавски дини, да има къде да бъдат натоварени, да има къде да бъдат обработени, да има логистични центрове, да бъдат изнесени и закарани на
гладните за дени германци. Най-просто казано, че тъжи такъв център трябва да има. А вие ще поемете ли тази работа, както поехте, аз знам, където станете, където седнете, говорите за този път Ботевград. Между другото, какво стана с този път Ботевград, Видин, който господин Борисов обеща, че го направи тук? Не само господин Борисов, и господин Московски преди това, и пак Борисов през всичките изминали мандати на неговото управление, директно е заявявал във Видин, че това ще бъде реализирано, направено, но до сега е увито в съдебни саги, обжалвания и различни видове процедури. А има ли там частни предприемачи, които биха застанали? Има, разбира се. Естествено, казвал съм го не веднъж в различни формати на предавания на телевизия СКАТ и по други, и по Българско национално радио, и на други телевизии съм го заявявал, че има заявено желание, и то документално, изрядно подадени документи до комисията Юнкер. Още преди сега тази година, юни месец, стана 3 години без отговор от българското правителство, от българското министерство на регионалното развитие. Защо не се отдава на концесия? Защо не се търсят алтернативи за финансиране на такива големи инфраструктурни проекти, не само с държавно или европейско, а с смесено, публично-частно партньорство? В този пък случай сега заглавието на нашето предаване наистина получава реални измерения, а именно, че Северо-Западна България се оказва недостъпна територия за бизнес, защото всеки бизнесмен, като му кажат, ами ти имаш долом 220 км по един път, който не се знае дали ще ти отиде здрав камиона до там, той би се дръпнал. Той тия 220 км ги минава примерно за 4 часа. Докато... 4 часа не е ли много, бе? 4 часа... Ими, ако може да прелетиш, вероятно, и за 35 минути, нали, със самолет, разстоянието Видин-София. Но и това е друг проблем, че имаше летище на времето, което... Сега, така, нека да минем вече към земеделската сфера, която все пак засяга голяма част от този район, засяга и цяла България. Айде да покажем изобщо какви са ресурсите човешките за правене на земеделски бизнес. Да покажем таблица 4, драги зрители, за да се изградите една представа България какво представлява като капацитет, човешки потенциал, за да развива земеделие. Вижте Румъния, съседната Румъния, един Дунав не дели там. 29% от всички работещи са заети в земеделието и свързаните с него преработвателни сфери. Турция, дето залива цяла Европа и целия свят вече с храни, 24% от населението се труди и печели добре в земеделието. Сърбия, съседната, 21% от населението е включено в земеделието. Полша е 13%, България 6% от работещите са заети в земеделието. Сега, благодаря за таблицата. Господин Живков, как ще коментирате това? Наистина, хората, които са заети в българското земеделие, в дейностите, са 6% от работещите. Как да стане това? Възможно ли е в Северо-Западна България? Има ли все още възможности за малките предприемачи, които да спрат да работят за минималната заплата 500-600 лева там в някакви службички и кантори и да отидете да вадят истински пари в земеделието, ли там вече октопода се намъкна? Значи, октопода е част от проблемите. Има и по-малки октоподи, но ние направихме невъзможното. Аз говоря, драги зрители, за тази фирма Октопод, която вече да актуализираме господин Защото Петров. Южна България не знаят. Те са разделили. Вече не са само една фирма. Те са ги наразили около 150-200 фирми, които са намалели площите. Не са вече уния 1 200 000 декара и повече, които наети или пък собствени. Така че те са ги поразпределили, защото знаят, че имаше праг, таван на плащанията. Те реагираха адекватно, защото те са водещи в този сектор. Разделили са го на по-малки фирми, но това не е довело до по-голяма заетост. И ние направихме невъзможното с нашата национална
политика за развитие на селското стопанство и целия отрасъл в селското стопанство с всичките му видове дейности, да го мултиплицираме и да го разбиеме на сектори, които носят и социалната сфера да се подсигури, да се подсигуряват работни места. Защото комасирането и обработването на огромни площи от 10, 20, 50 или 300 фирми големи в България, цялата площ се обработва, примерно в една голяма фирма, 50 000 декара може да се обработват от 10 човека. Специалисти с модерна техника. Не се ли правят вече опити в този район да се вкарат и други, примерно както в Южна България, там изобщо още прави ли се вино в Вино се прави, но аз искам да ви дам друг пример за Южна България, защото не само виното водещо, ние като земеделски производители трябва да цениме нашата територия с нашата екологична и богата почва. Трябва да ценим и да направим, да акцентираме върху селскостопанска продукция. Става въпрос за овощарство. Нека да покажем в тази връзка таблица 6, драги зрители. Да видите таблица 6. Тук съм избрал само производство на дини в някои страни около нас. Да видите какво количество произвежда една Гърция, дето има само каменаци, пущинаци. Румъния да не говорим, нали? Там тя къде. Така че виното, както споменахме, то е нещо, което като че ли е забравено в Северозападна България, ние там пък сме просто за оплакване. Нищо. Има съживяване. Кажете и таблица 6 след това. Наистина, какво да се сравняваме с другите, а пък какви условия имаме? Аз това не мога да разбера. Условията са ни прекрасни, но пак казвам, ние цялата национална политика беше до сега така развита, че да толерира комасирането и обработването на големи площи, и то предимно с технически култури. Защото вие сте по-добър в тази сфера. По-добре се запознат и знаете, че това са технически култури, които засаждаме в огромна степен. Царевица, жито, ечемик, слънчоглед. Зърнените култури, но са пак технически, защото ако не се използват за олио, за брашно, и затова те отиват за спирт, за масла и за други неща, така че в огромната степен биха могли да се казват и технически, защото те не са свързано с директна консумация. Защото ако правиш от царевицата метанол, много ясно, естествено, че то не е за ядене, естествено, за каране точно на кули. Така. Правилно. Така че ние бихме могли да се акцентира в това, както казвате, винопроизводството има ръст бележи, така устойчива тенденция на растеж. Има вече изградени 8 изби, възобновени, нови. В района на област Видин. А какви са те? Големи ли са? Големи са? Не са големи, значи те са от обема... Драги зрители, между другото, това е една тема, която засягаме, и тя засяга малките и средни производители, защото това е сериозна ниша. Те са от 150 до 500 тона. Българския пазар забрави вината от Северо-Западна България. Значи, както ви казах, има... Са забравили как се прави вино там във вашия край? Не са забравили, но самата отдалеченост географска на региона, което споменахме, неизграждането в продължение на 20 години се говори по тази тема за скоростен път. Инфраструктурата пречи за тръгването на малкия... Разбира се, бизнес. Как кой нормален автомобилен превозвач с автомобилен транспорт, тирове, който превозва товари предимно, ще дойде да си изпочупи колите или да има така удоволствието да работи с региона, да изнася продукция, като няма пътища. Ако ви покажа картини или клипове, може някой път да подготвим, да видите как минават през дефилето старото на Стара планина, където за да не затруднява преминаването на леките и лекотоварните автомобили, то просто е ужасяващо. Минават с 30 км средна скорост. Заместник-председател на комисията по транспорт, съобщение, настоявате ли, поставяте ли този въпрос? И, разбира се, че го поставям, тъй като той е много почти важен. На всяка... Ли подкрепа от останалите депутати, които са от Северо-Западна България?
Значи, чисто политически няма такава нагласа дори от колегите от управляващото мнозинство от ГЕРБ. Да не говорим за опозицията, защото там нещата са много грозни. Ние в какъв смисъл? Смисъл, че няма начин да съдействие. Когато има общи... Това противопоставяне между ГЕРБ и БСП води до това, че не може заедно да се поставят... Да седнат и да се поставят въпросите. Което е нелогично, защото... Ама то не е от противопоставяне от страна на ГЕРБ. Това е една политика, все пак трябва да кажа на нашите зрители да бъде. Противопоставяне, значи, казвам, от БСП. Нали? Защото... Това трябва да е ясно. И те са партия, която е втора по големина след ГЕРБ. По брой народни представители. Така че и в нашия регион са двама. Ние имаме там паритет като управляващи. Аз съм от Обединени патриоти. Представител от ГЕРБ има един, от БСП има двама. Еми ето. Значи има паритет, но когато един или двама работят, а другите само критикуват, кога ще се получи една нагласа позитивна? Нека да покажем на нашите зрители таблица 7, където, драги зрители, пък сме подготвили, за да видите как изглеждат изкупните цени в складовете на производители на определени плодове и за това, че не са верни тези приказки, че, видите ли, Гърция ни заливала с кайси, пък Турция ни заливала с череши, ябълки, нали, от Сърбия и праскови пак от Гърция на нашия пазар. Това не е вярно, защото вижте какви са цените в нашите складове и се направете сметката, всеки един килограм произведен в България може веднага да бъде продаден на по-конкурентна цена в сравнение спрямо нашите съседи, които така или иначе не заливат пазара. Господин Живков, това е все пак, благодаря за, така, за таблица, това е все пак един въпрос. Според вас, наистина, коя е причината при тези два пъти по-ниски изкупни цени, ние да не може да произвеждаме плодове? Коя е причината, главната причина при този вече голям оборотен пазар, който имаме в България? Имаме Kaufland, имаме тук Lidl, големи. Аз не бих казал да главна причина, няколко съпътстващи такива главни причини, които наслагването, техното наслагване води до това, че да имаме по-голям внос при положение, че произвеждаме. Една от причините е, че е първо хаотично развитието и ние не искаме нашите земеделски производители. Хаотично, защото всеки смята, че цар в собствената си територия, в собствената си овощна градина. Няма го това сбиране, сдружаване, коопериране на отделни групи производители. Както в Гърция. Естествено, не само в Гърция. И в Италия, и в Испания, и в Германия, и в Полша има сдружения. А в Румъния, там е близо до вас. Така, румънците успяват да се организират? Успяват се и държавата има водеща роля, за да се случи това. Министерството на земеделието и храните, точно което така е отговорно за този отрасъл, действа, защото е причината за това да върви бавно. Това показва, че има... А защо трябва да се сдружават? За да са по-силни и по-устойчиви. Защо? Тук говорим пак, се връщаме на Кубратовия завет за пръстите, за юмурка или па за стрелите, снопа. Когато са сдружени, защото не може да... Имате ли навсякъде там из района, примерно, складови, където да се съхранява, не, където да се формира? Не, това е другия проблем. Има ли такива складови изобщо? Няма, разбира се. Това е един от проблемите, който казах, че са някакво проблеми. Първо сдружаването, след това складови бази, хладилни, които да... Защото една складова база ти подсигурява гаранция за дългосрочно, нали, не да го продадеш само по време на брането или един месец след това, защото съхранението, за да е качество на една стока, тя трябва да съхранява правилно. Независимо, значи, от атмосферните условия и климатичните. Изхождайки от нашето заглавие на предаването Нови хоризонти, ви смятате, че тези, които започнат да правят складови бази в райони, където има плодове, биха успели. Така, разбира се. Ако инвестират... Разбира се, но... Дали, имате ли там? Имате ли поначало
Има достатъчно градини, производители и на ябълки. Биха ли се наели така да тръгнат да правят градини? Аз няколко пъти съм провеждал срещи, но нямат като че ли убедеността с желанието да се събират. Направили сме срещи и с представители на немския агробизнес и с големи фирми, които се занимават с износ. Какъв порядък искат? Партийните колко да бъдат? Партийните трябва да бъдат минимум 100 тона. Кой ще тръгне голям износител или пък внася в Германия, нали, пак е износител за нас, български, да изнася българска продукция, ябълки. Българска партида, ябълка, дали е зелена, дали жълта, дали червена, нали, зависимост от трайността и от вкусовите качества, да се направи партида 100 тона. Някои могат да имат, примерно, една градина с 100 тона да произведат, ама другите произвеждат 40, 60, 30. Значи те, ако не се съберат да направят една обща партида... Купувача идва от Германия и тръгва и почва да събира. От тук 30, от 20 тона. Не е му функцията да събира, първо да ги наклява по стандарт, по качество, по размер. Това е от позиция на хората, които имат по 20, по 30 тона. Те чакат да дойде отвън някой и да почне да им купува. Другото, което е как заложено... Как смятате, че обратно? Значи, за да получи нов хоризонт бизнеса, производство на плодове, то трябва самите хора... Хора да се сдружат, да търсят общия си интерес заедно да решават проблемите. Защото сами виждат, че загиват като мухи самостоятелно. А вие като член на Комисията по земеделие и храни, как стоят при вас в комисията въпросите с използването на европейските фондове за групи от производители, на сдружения на производители? Там те ползват ли са с предимство, примерно? Ползват се, но аз мисля, че няма сдружени такиви. Правих опит даже и винопроизводителите да се съберат в организация, който не успя. И не случайно България в производството на вино е толкова назад, драги зрители. Всички видове продукция земеделска, дори и виното, като един качествен, уникален продукт, също иска партида. Мога ли да поканя вече да отворят телефонните линии, ако има зрители, които може би не са съгласни с това, че Северо-Западна България е забравена, за съжаление, от всички управляващи досега. Аз смятам, че госпожа Нинова би могла да спечели, защото тя е от този район. Какво? Овации на Конгреса да спечели, вероятно? Ами тя зад гърба си има много милионери, много богати капиталисти, които защо не влагат пари там? Добър вечер. Да, слушам. Откъде се обаждате? От Габрово се обаждам. Добре. Аз поначало добър вечер и на земляка на господин Живков. Аз съм от Градец, Видинско. Ага, чудесно. Добре. Ама отдавна съм излязал. Той да. В Габрово се намирам. Господин Петров, искам да споделя нещо, което вие в началото казахте. В Сърбия има ръст, нали така се оказа, че има ръст, а в Видинския район има такъв голям спад, но може би най-големия. Това е от тая разпокъсаност, която се получи. Докато и разликата е много съществена. В Югославия всеки, който си произвежда, си го продава самичък. Там нямало одържавяване. Ето това е проблема на той. Кооперирането между много трудно става между земляците, а са много работливи. То е край. Добре, защо според вас? Защо според вас не могат да се обединят? Защото, да ви кажа, между другото, в Сърбия аз видях един голям плакат, че ще строят първото метро в Белград, а в България метро има вече от 20 години и Калфан там изобщо не се канят, искали Лидъл нещо да отварят магазин. Ама ето, ние имаме големи вериги. Защо според вас нашите производители не се възползват, че Кауфланд, тази империя е вляза в България, може да почне да купува веднага. Защо не се обединяват? Господин Петров, точно ще ви го кажа. Защото тези вериги, Кауфланд, Била, всичките, те изнудват производителя и го слагат на нивото на себестойността, на което е произвел продукцията и той няма печалба, разберете го. А те си слагат наценки по 100% наценки след това. Ето това е крака. Ако държавата намери начин да ограничи, да каже
Това е продаваемата цена. Държавна програма. Това благодаря е... ви, благодаря ви за мнението, защото вашето мнение аз го чувам на много срещи с избиратели. И вие сте абсолютно прав, като казвате, че веригите, които са големи, световни, изкупуват и вие видяхте тук преди малко на какви цени изкупуват в България. И те са два пъти по-ниски, отколкото в чужбина. Ще ви кажа, че държавата, ако рече да се намеси в това и да иска определени цени, определени условия, ще бъде осъдена веднага и ще започне да плаща на ден огромни суми за това, че е допуснала намесата и в частния бизнес. Значи, точно обратното. В Турция, аз съм бил по производители на мляко, които казват така. Ние произвеждаме по 150 тона мляко на ден, нашето сдружение. И ние отиваме и казваме на тази верига, вие колко ще ни купите млякото? 80 стотинки. Махайте се. Отиваме през другата. Вие колко? 75. Не ви искаме. Вие 90. Добре. На вас ще ви го дадем. 150 тона ще получавате всеки месец. Истанбул, там е 20 милиона души. Грати до тях. Там, където аз съм ходил. И тези хора обединени, с обединението прави силата им. А не турската държава да каже на коч, там собственика на големите вериги магазини, да им каже, ай сега почвайте да купувате на висока цена млякото. Няма такова нещо. Пазара се диктува от тези, които произвеждат. Вие как не сте, господин Живко? Абсолютно сте прав. Защото държавата не може да регулира една пазарна икономика. Това може да стане точно така. Когато са се обединили, те могат да поставят условия, както Kaufland и другите вериги могат да поставят условия за качество, за партида, за редовност на доставките. Това са неща, които в един преговорен процес точно могат да така се отстояват. Това е. Сега, нека да покажем на нашите зрители таблица 8, защото винаги в това предаване Нови хоризонти аз държа нещо да в крайна краищата хубави така мисли разменихме, мнения, становища, но е хубаво накрая хората да получат нещо реално, нещо, което те могат да използват в правенето на бизнес. Вижте, драги зрители, какви основни групи съм наредил от грешки, които бихте могли да допуснете, когато тръгнете да реализирате бизнес. Значи, непроучения пазар на продукта може наистина да ви доведе до много тежки ситуации, след като вече сте го произвели и казвате, ама няма кой да ми го купува. Липсата на бизнес и технологичен план също. Трябва да се знаете какви пари разполагате, с какви възможности, докъде може да се разширявате, а не да тръгнете да правите и да не ви останат никакви оборотни пари. Значи, във всички случаи, когато се правите и тръгвате да правите бизнес, винаги цените, които очаквате да продавате стоката си, ги разделете на две. Ви казвам, защото наистина то е реалното, на което трябва да стъпите. Всичко отгоре да ви бъде като печалба. Трябва да се направите много добра оценка на разходите, защото в общи линии те ще ви изглеждат така поносими, но когато почнат да изчезват по 100 лева, по 200 лева, по 1000 лева, по 20, по 30 лева и тогава става голямата беда, защото точно така изтичат средствата и изведнъж се оказва, че вашите разходи са много по-големи, отколкото вие сте си мислили. Не правете никакви излишни инвестиции. Не правете бетонни колони, не правете сгради, които да са с сандвичови структури и с не знам какви са изолации, ако нямате достатъчно средства. Ако имате, правете го. Но ако нямате в никакъв случай големи инвестиции в строителни материали, в това да ви изглежда много добре сградата, не го правете. Това може да ви доведе също до банкрот. Ако тръгвате да правите нещо и хората печелят от него, и вие искате също да печелите, а пък нямате никакъв опит в дадено производство, дадена услуга, не го правете, драги зрители, защото наистина човек без опит може да се окаже в много тежко състояние. Така, вече се ориентираме към приключване, господин Живков, в връзка с това, че вие
Имате доста опит в частния бизнес, в предприемачеството. И кажете ми, според вас, какво трябва да направят нашите зрители? Нашите зрители трябва ли да се ориентират постепенно към това, което го има на Запад? Една и съща работа да бъде предавана от баща на син, на внуци, на правнуци. Дали трябва... Това е най-доброто, което може да направят родителите, като насочат децата си в същата сфера, за да могат да продължат техния бизнес или всеки да се хваща пътя. Това е най-логичното нещо, което казвате. И това е обославянето на успех. Защото традицията от предаването от баща на син, от баща на дъщеря, ние нямаме, от майка... Ние нямаме. Тя е изчезнала за тия 50-60 години. Това е непрекъснатото ни залитане по различни обществени строе, по различни системи на управление на държавата. Но въпреки това има поколение и се радвам, че аз познавам. Примерно един лекар познавам, наш колега, който неговия син е трето поколение лекар в същия бранш. И той ще е много добър. И той ще е изключително добър специалист, както е бил неговия дядо. По-добър специалист е станал неговия баща и той фактически ще бъде на върха на пирамидата и като продължава това в възходяща линия, тогава се получават наистина ни много сериозни резултати, защото не може да ти предаде професора като опит практически толкова, колкото може да ти го предаде твоя баща или твоя дядо, когато сподели като личен опит и като чисто житейска и професионална практика, това е логичното, за да се постига. И когато един бизнес или една дейност с продължаващо действие през поколенията, тогава се получават наистина ни много сериозни резултати. Благодаря за това, което казахте и смятам, че нашето предаване тази вечер беше полезно, защото се опитахме така да очертаем и в международен мащаб, и в регионален, и в български проблемите, които стоят за решаване в Северо-Западна България. И вие изказахте така доста положителни становища и един оптимизъм. Така виждам у вас, че заедно ще можем повече. И мисля, че това е и смисъла и на предаванията, които правим, драги зрители, да успяваме да ви покажем на базата на добрия опит в другите страни, а и на българския добър опит, че съединението прави силата и ако това не го разберем като българи, дълго време няма да можем да постигнем целите, които сме си поставили. А пък ние като Обединени патриоти, нали, господин Живков и по-специално като членове на НФСБ, това ни е основната цел, основната задача е българите да заживеят по-добре и дано това стане по време на нашето управление и в край. Независимо дали ще влизаме, дали няма да влизаме в парламента, ние да сме си изпълнили програмата, да сме направили това, което сме си поставили за цел и да го представим на края на нашите избиратели като изпълнено. Благодаря ви за вниманието, драги зрители. До следващите срещи с вас. Лека нощ!